Колеги, аз предлагам да започнем, тъй като ни чуят тези, които са отвън, може и да влязат. Уважаеми господин ректор, благодаря за това положително отношение към египтологията въобще. Тъй като аз мисля, че сега го представяйки книгата, ние всъщност сме построили един малък празник на египтологията, не само в Нов български университет, а тази част на света. Ще кажа само няколко думи. Тази книга беше замислена и така започна като превод от български на морфология на класически Египет. Процесът на работата обаче, много глави оттам бяха изхвърлени, а тук пък се появиха много нови примери. Има доста нов египетски материал, който е в крайна смисъл, който го няма в старата книга. Книгата е на английски език и всъщност е вече разпространена, тъй като излезе през юни месец. Това, което знае със сигурност, че може да си я купите в Абуди, в Луксор. Тази и предишната The Body of God, Lot and Imagination, за което дължим благодарност първо на всички, които се занимават с книгата в Нов български университет. Но няколко думи за самата книга. Всъщност аз за да представя тази книга, трябва да кажа няколко думи за човек, който открил папирус и това е Владимир Симеонович Голенишев. Моята връзка с него е така, не съм го виждал никога при живота си, вплът нямах такава възможност. Разлика в години, все пак той е роден през 19 век. Но аз съм завършил египтология в Санкт-Петербургския университет и след това бях докторант там. И нас ни научиха да почитаме особено предците. И всеки от изпитаните на нашата катедра може да изведе своя происход, като се върне назад през Тураев и Голенишев до времето на Шамполян. Кой при кого е учил и как е предадено знанието, за да може и аз днес и колегата Теодор Леков да го предаваме тук в Новобългарския университет. Той е първият руски египтолог и има щастието да се роди в едно много богато семейство. И още като дете, вече той притежава огромна колекция древноегипетски паметници, древноисточни паметници и неголям брой антични предмети. Тази негова детска страст може да бъде видяна днес в Пушкинския музей в Москва. Цялата колекция на Голенишев, поради една игра на съдбата, която един негов роднина, мъжа на сестра му прави едни финансови операции, които довеждат семейството до фалит. И тогава Тураев, създателя на нашата катедра, пише едно писмо до императора и се предлага и се е прият специален закон за колекцията на Голенишев и всъщност тя поставя началото на Пушкинския музей. Това е първата колекция. И всъщност тази детска страст и мечта днес е достояние на културния свят. Голенишев постъпва на работа след завършване на източния факултет на тогавашния университет. Аз съм завършил същия този факултет, но тогава все още не е имал катедра, която да изучава египтологията. След завършването той постъпва на работа в Ермитажа. И ние разполагаме с писмото за неговото назначаване, където се отправя молба да бъде назначен извън щата, т.е. той ще работи безплатно. Това, което на български се говори напъл за родо. И той наистина цял живот работи в Ермитажа. Той създава колекцията, подрежда, организира първите публикации, без да получи нито една копейка заплата. Той винаги е работил извън щата. Той носи всички отговорности и не е получавал никакви пари, защото е от такова семейство. И това е неговия дълг към обществото и неговата страст. И така, една вечер, там през 1800 и някоя си година, студена вечер, той тъкмо влиза в кабинета си. И това време Ермитажа не е в тази сграда, която сте виждали по снимките или сте го посещавали, а се намира в Кунсткамерата на Василевски остров. И той постъпва на работа и рови по чекмеджетата да види къде е влязал. И в едно от чекмеджетата намира един съвършено запазен папирус, който в последствие се оказва, че е носител на първото сюжетно произведение в световната история. За пръв път имаме литературно съчинение,
Като казвам литературна с оговорка, защото за нас египтолозата литература е всичко писано на египетски език, независимо какво е. Но то е в нашия смисъл литературно съчинение, което при това е уникално на единствен брой. Никъде няма копия от него. Има предположение за това, че някакъв фрагмент е цитиран в една по-късна епоха. Но за разлика от всички други литературни съчинения, това няма аналог в нито един музей. Едно единствено и човек дори си мисли дали пък Голенищев така не е взел и сам да си измисли този текст. Текстът разказва за това, как за една експедиция, нали, отправя се експедиция с най-подбраните на Египет, става корабокрушение там някъде. Очевидно се е напуснали Червено море в началото на Индийския океан. Описанието на корабокрушението е дума по дума повторено след това от описанието на корабокрушението на Одисей, което попада на острова на Фиаките. Ако четете гръцкия текст и виждате, че той е не учил египетски език и да са го преписвали. Макар че хилядолетия делят, нали? И попада там, на този остров, появява се един змей, има разговор и така нататък. Змей естествено е божество. След което пристига кораб и той с даровете на тази страна на острова се връща вълбожно в Египет. Първият приключенски роман намира Голенищев в тази нощ и като рови документите, той не може да намери абсолютно никакъв документ, който да ни казва как този папир се озовал там на Василевски остров сред едовете. Нали? По това време климата е бил още по-студен в Петербург, не като сега. И до ден днешен ние не знаем. Ние имаме предположение, че всъщност този папирус е бил част от колекцията на Данон и след това той бил конфискуван, който влиза във Франция и разпродаден. И разпродали са колекцията и тъй като руски император е имал емисари културни в столиците на света, тези европейските, той бил купен и така попада в колекцията впоследствие на Ермитаж. По същия начин, по аналогия, попада архива на Бастилията, нали, когато е революцията, иска всичко това да го изгорят, обаче пристига емисара на императора и товари всичко на едни каруци и то се оказва в Петербург. За съжаление на специалистите по нова и най-нова история, защото когато аз учих, имаше един такъв специалист, който изчел целият архив на Бастилията и говори едни неща, които Маркс и Енгелс не са ги споменали. И по време на обсъждане те му казват, че класиците имали друго мнение. И той казва, да, друго, но те никога не са виждали архива, защото архива се пази в публичната библиотека в Санкт-Петербург, в центъра на града, там, на Невски проспект. Та той откара 3 години в затвор за тази работа, че е изчел архива, но така няколко десетилетия преди това се предполага. И това предположение идва от една публикация от 1925 година в един вестник, едно парижко ревю. Не ми разрешиха достъп до архива на външните работи. Опитвах със всичките връзки, които имах. Все пак шефа на нашата катедра беше директор на Ермитажа. От това време, когато и ме зачислиха за докторант, но все пак сработи този механизъм. Аз съм чужденец. Исках да проверя архивите, да видя фактура някаква, колко струва и как е попаднал. Защото в тази държава всичко е прошнуровано и пронумеровано и някъде наистина се пази някаква бележчица, която говори, че са купени 1, 2, 3 папируса, които са докарани там в първите 2 десетилетия, да речем, или 3 на отминалия вече отдавна 19 век. И така, всъщност тази книга представлява публикация на този текст. За разлика, за да нямам разправи с Болшаков, независимо че аз имам лични снимки на папируса по заповед на шефа на Ермитажа дадени, обаче устно не се е разписал. Той ми вика, Сергей, аз кажи там да ти снимат текста, викам готово, ще го снимат. Имах едно шише ром Хавана, колко тук га си взел, дадох шишето, тия ми снимаха папируса. И се оказа, че снимките са много хубави, защото виждаме, че палимпсест, т.е. върху този папирус е имало друг текст, който след това е изтрит и са записали нашия текст. Обаче, за да си нямам разправи с Андрей Полушаков, който пази колекцията там и само заплашва, ние сме публикували едно много хубаво копия, което е от хрестоматията на Лоре. И е много добро зачетене в тази книга. Така, тази книга е от една страна публикация на този текст, която включва граматичен анализ,
културния и историческия контекст. И има няколко неща, които аз смятам, че трябва да бъдат споменати. И значи в тази книга може да намерите опит за датировка на този папирус, защото никъде не е написана датата там 9 октомври 2017 година. Но е направен опит за, и мисля, че е успешен поне на този етап, датировка на събитията, които са описани в текста. Благодаря на Бервев разполагаме с предположение самият ръкопис, че е от времето на 13-та династия. И всъщност, понеже целият граматичен коментар е концентриран върху този текст, всъщност той ни дава една добра граматика на точно на 12-та династия на езика. Не преди, не след. На 12-та династия, което все пак за мащаби, с които работи египтологията, е доста конкретно и малко време, когато е хванат египетски език в развитието на самия текст. Естествено, има много мистика, защото става дума за двойник, за един змей, който е божество. Някои си мислят, по-повечето египтолози мислят, че това е Твореца Ре. Та Твореца Ре се оказва, че паднала звезда и му унищожила семейството. Аз смятам, че не е. Предлагам опит за дешифровка на името, защото той казва: змея, нека името ми да бъде прекрасно в твоя град. Никъде не е казано конкретно името, но то може да бъде дешифрирано по едни други споменавания на други сили, които проявява това божество. И всъщност този текст се превръща в един хълм. Представете си, че ние следим ние сме в тъмница и аз седа на върха на едно малко хълмче и държа един фенер. И каквото усетявам от това възвишение на текста, описвам и всъщност смятам, че е едно добро описание на класическия Египет. Тъй като, за да разберем този текст, са включени всички текстове и всичките феномени на класическия Египет. И се получава една добра картина на цялата египетска духовност, да кажем, през класическата епоха. И наистина е така, що наскоро ме стана една грешка, ме молихме за една лекция и аз казвам, мога да чета за Корабокрушенеца, за Рамзес, Теори, за не знам кога, добре за Синухея. Аз не съм споменал Синухея. И казвам, добре, какво искат Синухея, Синухея. Защото от сега, от този хълм, аз мога да осветявам вече всякакви различни такива обекти от класически Египет. И понеже Теодор Леков съм го помолил, нас ни свързва от 85-та година, Египет ни е свързва. Той ще каже няколко думи. Аз съм дължен да изкажа няколко благодарности. Първо на госпожа Терзиева за цялата тази организация тук, която е създадена и можем спокойно да си говорим. Няма го преводача на книгата, Антон Христов. Той не е специализиран преводач за такива текстове, но той има щастие тук да завърши средно си образование в Велико Търново и така. Човекът положи много усилия, ходеше по Народна библиотека, спореше с мен и той стана египтолог по време на работата на този текст. Има, разбира се, грешки тук, но те се дължат на мен, защото не съм го контролирал. На Любомира Кръстева, Буба, която като редактор се справи много бързо с текста. Нали? Нямаше кой знае колко забележки. И разбира се, на шефката на нашето издателство, която направи така, че книгата да има този пустинен вид. Ще видите, тя е с цвета на пустинята и там едни котки, въобще не ме е разпитвала за това, че аз гледам котка в къщи, нали? Обаче има котка отпред, отзад, всичко е както трябва да бъде. И понеже пише, че съм водещ, да дам думата сега на доцента Дорбеков. Благодаря, няколко думи от мен. Поглед към книгата отстрани, освен думите на автора, както Сергей преди малко отбеляза, ние се познаваме с него от 1985 година. И тогава той беше записал с тебешир на градерова в коридора първите редове на това произведение, като дълго време стояха там десетилетия наред. Така че извън шегата, миналата година, извън шегата може да се каже, че тази книга илюстрира историята на българската египтология в едно 30-годишно почти
пътешествие през времето. За тези 30 години успяхме да направим много неща, които са илюстрирани именно в това произведение, което е венец на една дълга и продължителна научна кариера. А именно да започнем от тези изследвания, свързани с египетски език, които да надскочат фазата на преподаването на елементарните нива на египетски език и да се превърнат в сериозно изследване, изискващо цялата филологическа база, което ще рече стотици речници, граматики, студии, монографии, посветени на изследването на езика. Египетският език, както знаете, който става достъпен за европейските любопитни учени, едва през 19 век, може да бъде изследван единствено чрез собствените текстове, които е произвел. Ние нямаме египтологическа традиция, която да насочи знанията на самите древни египтяни към египетските текстове и да произведе съчинения, свързани с неговата история, граматика, лексикология и така нататък. Разполагаме единствено с няколко папируса, съдържащи таблици на знаците, или пък с няколко упражнения, съдържащи спрежения на някакви глаголи. Но това са едни малки остатъци, малки фрагменти, които не позволяват да изследваме египетски език през призмата на собствената му египетска писмена традиция. Затова ние изследваме египетски език като чужденци, които трябва да преведат огромно количество текстове, да направят огромни сравнения в употребата на една и съща дума в 20, 30, 50, 200, 2000 употреби, за да разберат точното и значение, създавайки различен контекст. Същото се отнася и за граматиката. Трябва да достигнете по някакъв мистичен начин до съдържанието на едно произведение, до неговия смисъл, за да може да напишете граматиката, защото, както знаете, синтаксиса, който ние се стремим да разберем египетския синтаксис, отразява смисъла на изречението. Т.е. вие предварително трябва да се доберете до смисъла, за да може по някакъв начин да разберете онова, което египтяните са написали и когато го разберете вече да следва второто ниво, да изследвате синтаксиса и да опишете неговите закономерности. И тук именно следва един огромен проблем. Египтолозите трябва да открият такива текстове, в които да има сюжет, наратив, в които да има начало и край, завързана история, в която да намерят лесно смисъла, досещайки се за това, което историята може да носи. Тоест типична очаквана история, която да разплитат. И разплитайки тази история, да стигнат до синтаксиса и да напишат египетската граматика. Няма възможност да напишете египетска граматика, без да разберете синтаксиса на някакъв наратив, на египетски наратив. Защото ако се отправите към други текстове, например текста на пирамидите или някакви други заклинания, ще откриете поредица от несвързани образи, но няма да разберете едно или друго изречение, какви граматични стойности носи, няма да може да откриете разликите между глаголните форми и няма всъщност да може да разберете нищо от египетския синтаксис. И затова египтолозите в началото на египтологичното развитие са били особено гладни за наративни текстове. Адолф Ерман, един от бащите на немската египтология и спокойно може да се нарече бащата на египетската филология в Европа, се насочва към известния папирус Дескър в Германия, който публикува с превод, граматичен коментар и това му съчинение ляга в основата на неговата граматика на средноегипетски език. Алан Гардинер от своя страна, 1905 година, пък се насочва към изучаване на произведението «Историята на Синухе», която се пази в различни копия, и прави една монография, издадена в Париж, 1905 година, посветена на историята на Синухе. По-късно, въз основа на тази история, се появява неговата голяма граматика, която и до днес е основното пособие за всеки египтолог, който започва изучаването на египетски език. Тоест, тези два учени са търсили основен наративен текст, който да разберат и оттам да опишат структурата на египетското изречение и оттам да разберат цялата египетска граматика, за да могат да направят своите изследвания. И третия важен текст, има още няколко такива текстове, като Вескър, Синухе и така нататък, но третия важен текст е историята на корабокрушенеца, която професор Сергей Игнатов публикува тук днес пред вас. Тази история е малко странна. Той разказва историята на откриването на папируса и се оказва, че той не привлича първоначално такова внимание, както някои други текстове египтологически. Но в последствие е употребен от всичките египтолози, които пишат египетска граматика и те включват много примери, изследвайки и четейки този текст. Обаче текстът остава без първоначална, ясна, плътна публикация с всичките
с цялата фактология и с всичките възможни дискусии, свързани с граматиката на един толкова важен текст. С това нещо се заема професор Игнатов, тогава аспирант към Ленинградския държавен университет, през далечната 1989, т.е. точно в края на промените, до 1993 година, когато защити тази дисертация. Т.е. този текст стана гръбнак както на едно филологично изследване, посветено на граматиката на средноегипетския език, така и ключ към цялостното развитие на българската египтология, защото именно около един такъв текст, както виждате, започва да се появяват и следващите изследвания. Ще се появи речник, ще се появи граматика след такова изследване, ще се натрупат други книги и съчинения, които да уплътнят цялостното присъствие на една научна дисциплина. Така че този избор, който е повлиян не само от желанието на професор Игнатов тогава се занимава с този папирус, но и от един голям руски египтолог Олег Дмитриевич Берлев, който го насочва към тази тема, е кръгълен камък на раждащата се в България египтология. След 30 години виждаме, че целият този път е извървян. Поредица от научни статии, у нас и в чужбина, посветени на този текст, дело на професор Игнатов, публикация на български език на неговия труд, известна като Морфология на Древен Египет, и сега преработено издание на английски език, за да може това, което е направено тук за 30 години, да бъде споделено с онази част от света, която, за съжаление, не говори на български език. И не сме се постарали да направим нашия език толкова водещ и значим, че да караме други да го учат, поради което се налага в един момент да пишем на други езици, в случая днес в съвременния свят това ще бъде, разбира се, английски. Така че с появата на английски език може да се каже, че целият този път е извървян. Извървян от началото на едно произведение, което да бъде основа на създаване на египетската филология като дисциплина в България, до цялостното представяне в комплект, в цялостна форма на всички научни достижения, открития, които има в този текст. Те са много. Професор Игнатов отбеляза няколко от тези открития, свързани с датировката, с четенето на отделни глаголни форми, с изписването на някои знаци и така нататък. За съжаление, част от тези открития, направени от професор Игнатов, не са особено познати на Запад. И тук е ред да кажа следващото важно нещо. Освен че книгата «Илюстрация на развитието на египтологията в България за 30 години», книгата е един мост между руската школа в египтологията, оставила ни ценни свидетелства, и западната египтология. Тоест, така се оказва, както знаете, живеем един кръстопът, географски, но не само географски кръстопът, и точка на културно преливане. В това културно преливане има много достижения на руски учени, писали за този текст и за други неща, свързани с историята и културата на Средното царство, които са останали неразбираеми или на които никой не е обърнал внимание в онези страни, където се пише и говори на английски, немски и френски. А сега, благодарение на английската версия на тази книга, част от това достижение на руската школа и на предците, основоположници на тази школа и учители на професор Игнатов, ще могат да бъдат и разбирани в много по-голяма степен на Запад. Така че да пожелаем на добър път на тази книга, защото първото стъпало на нашето египтолог развитие всъщност е извървяно с нея, с нейното публикуване, и сега ни чакат нови предизвикателства на едно следващо стъпало за следващите 30 години. Да сме живи и здрави всички, за да видим това. Благодаря на колегата Леко. Аз пропуснах само да кажа, историята няма край. Голенищев малко преди Първата световна война подава молба за подпуск. Естествено, не платен, никога не съм оплащал, и той заминава. И повече никога не се връща в родния си град. Обаче има нещо много интересно, което малцина знаят. Голенищев ще се окаже първият професор по египетски език в университета в Кайро. Там работят французите 19 век, Мария Масперо, работят велики имена, но той пръв е назначен на щаб да получава заплата като професор по египетски език в историята на египтологията, и не само на световната, и на самата египетска египтология. Той е първият професор по египетски език, който е преподавал там. 20-коя година беше, това не го помня в момента.
Така че и той по-късно умира в Ница, нали? Естествено, след революцията всичко му отнето. Но така или иначе, този човек е уникален. Мислил съм винаги, че трябва да посвета публикацията на него, но не смея. Това е много... такава многопластова личност, че трябва да минат години да се натрупа знания, за да може човек да му посвети нещо. Освен това, той не е бил от тия сухи учени, той е обичал живота изключително много. В писмата, тъй като разполагам с всичките кореспонденция, която е свързана с него. В писмата на египтолозите пише, че те казват така, че живота в Кайро започва тогава, когато Голенище се появява, защото той пристига с всичките бухемски номера тук на Източна Европа. Уплитал мовете на всички негови приятели са Брукше, такива велики имена, тези от героичния период от развитието на египтолозите. Лични аз намерих в Оксфорд, в библиотеката на Грифит институт. На Голенишев експедицията в Лади Халамат, където е едно от най-добрите копия на надписите по скалите. И тя е подарена лично с неговия почерк. Тогава нямаше такива смартфони да мога да го снимам това. Но го имам на копия вкъщи и той го е подарил на своя най-любим приятел. Дори робейки се по библиотеките, човек може да види връзките и на това ще приключа. Това, което си говорим с Теодор, много по-лесно е било да бъдеш египтолог през 19-ти и в началото на 20-ти век. 20-тина, 30-тина са най-активните в египтологията, те всичките се познават. Науката върви в писмата, кореспонденцията между тях. И сега, например, ако трябва да речем Корабокрушенеца лесно, ако трябва да напишем книга за Амарна, то само един том е събрал над 5000 основни заглавия по темата. Представете ли си? Докато тогава в героичния период някакси е било, но пък за нас е важно отношението на тези хора, защото първият контакт с паметника е този любовен импулс, който съществува. Днес вече го няма. За нас тия паметници са една картотека. Те са малко така нарязани, докато това вълнение, с което първите египтолози са се докосвали до текстовете и те са били наистина първите, които трябва да прочитат и да го предложат на публика, и то на образована публика, такива генерали в науката като тях. Това вълнение се опитваме да го усетим, изучавайки живота им сега. Това е, ако има някакви въпроси, аз сега не знам какъв е реда. Сега е момента да си вземете автограф от автора. Не, ако има по-добре да си поговорим. Може да си купите книгите. Ти се скрила там, да. И не те виждаме, обаче дирижираш нещата. Ако има въпроси, ако не мога да ви дам информация за тези, които отдавна не са идвали на територията, но Български университет, това е най-голямата университетска книжарница на територията на София. И всъщност е едно място, където постоянно има представяне на книги и други такива интелектуални преплитания. Въпроси, ако има... Аз имам въпрос от Дорета, без да ме пита как стигна до извода за цвета. Значи, много е вълнуващо това, защото на мен Теодор е автора пък на нашите... на екипа, с който купаем в Египет, и той трябва да бъде с цвета на пустинята. И ти си постигнала цвета на пустинята. Всяка книга ние се стараем лицата и оформлението да отговаря на съдържанието. Така че тук с колежката на художничката храна е отлично, след като имаме какво да има на полицата и как да изглежда. Стигнем до тал пясъчен свят и по копката като символ на нещо непреходно, което символизира тайнственост и така, копката сме я взели, че не си спомням. Аз сега ви кажа тук на всички присъстващи, че действително голяма радост и чест удоволствие беше за нас да работим върху книгата на известния български блог Сърбия, който е изключително прецизен като автор, предполагам, че и като учител. И
много се радвам от друга страна, че Нов български университет е единствения liberal arts college в България, което го прави уникален и дава възможност на неговите студенти, тези, които учат естествени науки, да имат някакви основни познания в областта на древните цивилизации, култури, египетска, византийска, класически студии, изследвания и същевременно тези, които учат хуманитаристика, да добият някакви основни представи по съвременните естествени науки, да кажем астрономия, математика, дискретна, биология, физика и т.н. Просто това е мое заключение, но е заключение на дъщеря ми, която е възпитаничка в Българския университет и тя каза, че той с това е уникален. Освен, че има голяма възможност тук да се учи, който иска да учи на всички условия. Събрани са най-добрите преподаватели и смятам да пожелая добър час на книгата на Сергей Игнатов, на самия него, на Нов български университет, пожелавам успехи, да успея и да преуспява, в което съм сигурен. Просто поведи по този начин, смятам, че всичко да има хубаво бъдеще. И съм си позволила тази книга да я препредам чрез сина ми на Харвардската библиотека, за да могат да я картотекират и съответно да добият по някакъв начин международно признание. Вече в електронен вариант е разпространена. Ами не, той е книжен вариант. Той ти в книжен. Но, но понеже сме се събрали тук и сме посветени на Египет, да ви кажа, знаете кога беше това 90 и вече в този кабинет, не там на първия етаж. И там обсъждахме с писанията. Това е когато се тия формативни години на университета. И това, което заложихме, ако отидете горе, вие ще видите, че аз говоря за египтологията, но понеже аз тогава бях член на този съвет, където се библиотечния съвет, и вие ще видите, че основните списания световни по египтология ги има тук. Независимо от това дали активно се четат от студенти или не. И има една много добра библиотека, така че хора от чужбина могат да идват и да бъдат изследвани, не само в електронен вариант, имаме и в книжни тела. Няколко, те са колко, над 4000 те ги имаме на списък, това от преди няколко години. Но това бяха едни години, когато тук се освояваше етаж по етаж още и госпожа Терезиева, Надя Терезиева, се премести тук в този кабинет и там се събирахме и давахме списъци. И това е във всичките области на университета. Представете си от едно такова състояние начално в момента. Наука, която не е съществувала в България, е подплатена с целия ресурс информационен, който е възможен в един университет. Така че чакаме докторант от Египет да дойде. Той е заместник шеф на музея в Миния. Там станаха наскоро ни открития. Ако помните, е това на, с изображението в близост, естествено, на Ехнатон и така нататък. Но можем да си го позволим в момента да дойдат, нищо няма да им липса. Нищо няма да им липса. Всъщност тази книга въплащава цялата тази история на това, което сме направили. Но преди всичко това е книга, освен за текста и за класическия Египет. Така че толкова. Да. Слушай микрофон да ми. Драги Сергей, уважаеми доцент Леков, господин ректор, скъпи студенти и преподаватели. За тези, които не ме познават, аз съм Стоян Денчев, ректор на университета по библиотекознание и информационни технологии. За мен е изключителна чест да бъда днес тук поканен от автора на тази книга. Виждаме една великолепна читална библиотека и книжарница. Както разбрах, всичко това се дължи на госпожа Надя Терзиева, разбира се, на ръководството на университета, за което моите искрени пожелания за бъдещи успехи в областта на науките за книгите и тяхното използване. Що се отнася до Египет, разбира се, вие знаете, аз не съм специалист по Египет. Единственото, което ме свърза с Египет, може би са няколко неща. Първо, че съм приятел с Сергей, второ, че като гледам тук от възрастта, моята най се доближава до тази, която изследва Сергей Игнатов. Как да кажа, да изразя своето задоволство от факта, че вашия университет, господин ректор, може да се гордее, че вие единствено в България се занимавате с египтология
А освен това, доколкото знам, вече създадахте институт по египтология в рамките на университета, който развива своята дейност, благодарение на господата, които седят пред всички нас, както и на колеги, които работят в техния департамент. Преди време говорих с Сергей, му казах: Сергей, ще идвам тук във връзка с откриването на вашата учебна година, където закъснях, но все пак пристигна да изразя уважението си. И от разговори, които съм имал с него, той казва, че имате на година по 4-5 човека, които се занимават с тази специалност и дисциплина. Сега ми казва: Стояне, не мога да отсъствам. Ти знаеш, че имаме 65 човека в аудиторията, които ме чакат, трябва да отида там. Не знам какви са били лекциите, но това за мен беше показател на показателен критерий за интереса, който проявяват младите хора към вашия университет, и за да обобща. Доколкото аз направих справка, вие сте един от университетите. Няма да спеста да похваля нов университет, който, както аз съм ректора, това е уникум вече повече от 15 години по различни критерии, без да нарушавам закона на България. Имаме винаги много студенти. Вашия университет тази, може би миналата година, има достатъчен брой студенти, които за разлика от изменението на останалите университети с демографски кризи, показва, че там, където има качество на обучението, според мен образователния пазар признава тези университети. Искрено така приветствам с това си постижение. Няма какво да кажа за египтологията, но гледам да поздравя Сергей Гнатов и да му напомня, че последния път, когато ходи до Египет, му каза: Сергей, донеси ми нашия път пясък там от пустинята от Сахара. Той се връща и казва: не ти донесе пясък. Викам: добре, не, кой искаш да ти е плътта? Не, бе, донеси ти нещо по-хубаво, някакъв фосил, който и така не ми го е подарил, ама надявам се все някога да стане. На добър път, Сергей. Да се почерпиш да моя здраве. Благодаря. Ние там ще отворим направо от съпогадата. Ето, служете и тази, защото много хора са тук. Не спите си, аз така. Моля. Може ли тук и малко ароматни цветя? Настроение. Желание за успехи и всякакви. Да си живе здраве. Може ли има? Thank you.